Е с нова визия и с малко по-различна прическа. Добре се справи с Александър Трумчи. Удар на Кайо Видал, спасяване на Бубакар Ге, след което Лудогорец открива резултата. Едвин Куртулуш на точното място. Резултата. При третата си по-опасна атака, която зелените осъществиха. Близост до наказателното поле на много пространство пред испанския крайен бранител. Кайо Видал с удар, след което Матеос Мачадо, геройска намеса на Бубакар Гае, който в края на 16-та минута лишава Лудогорец от второ попадение в матча. Играчите в бял просто нямат отговор. Отново Сон. Великолепно испанеца се освободи, след което центрира по земя. Ивайло Чочев, Кайо Видал. Удар е блокиран от героична намеса от страна на бранител в бяло. Клубът взе решение да отложи своя матч срещу Берое от шестия кръг в ЕФБ лига. Удар на Ивайло Чочев, още една греда, но този път топката попада във вратата на Бубакар Гае. 2-0 за радост за привържениците на разградчани. Радост за Руимота. Феномен.